придвижиха на топката с по едно докосване българите. Гаргоров, хубав авантаж на Мартин Аткинсън. Тук има предпоставки за опасна атака. Удар от дистанция! Гол на Манолев! Изключително попадение на Станислав Манолев! 30-та минута! 1-0 за България! Усеща се много осезаемо присъствието на Мицански на терена. А можем да съжаляваме за това, че Мартин Аткинсън не отсъди дуспа и срещу Ивелин Попов. Мицански много хубаво връща топката. Милано! Гол! 2-2! Невероятна! Прекрасна акция, завършила с кинжален удар на Георги Миланов. 2-2, ето че този хубав футбол, този натиск на България дава резултат. И в 66-та минута виждаме равенство в резултата. 2-2. Справят се с ситуацията и веднага хубав пас към Манолев. Той е сам обаче, сам срещу трима арменци. Дига ръка Ивелин Попов. Манолев, предполагам, че не го видя, че затова не му подаде. Но в крайна сметка тая топката стига до Ивелин Попов. Ивелин Попов влиза в наказателно поле, освобождава се. И това е 1-0 за България! 1-0 в 44-та минута. Станислав Манолев. Нашият централен бранител Будуров. Българите в атака от дясно. Бандаловски се е включил. Малко дълъг дойде обаче този пас за Станислав Манолев и естествено опитният Агер по-добре пласиран, излизан, не рискува, обаче изкара топката в тъч, бързо изпълнен тъч от българите. Центриране на Бандаловски! Гол за България! Димитър Рангелов открива резултата в 7-та минута. Ето, че дъчаните не се ориентираха много добре при този бързо изпълнен тъч. И това нестандартно центриране на Бандаловски намери Димитър Рангелов, който оправдава присъствието си като титуляр и открива резултата в 7-та минута. Състава на Дани след по-късно беше изгонен от националния отбор. Той обаче стана причина и разбира се грубото поведение на публиката в София, за това двубоят с Малта да се играе при закрити врата и България да е заплашена от много по-сурово наказание, ако подобно нещо се повтори. Хубава атака на българите, топка за Тонев отдясно и резултатът е открит. Отлично начало, нямаше засада, много добре беше пласиран Тонев, получи великолепен пас. В лицето на Ивелин Попов и Александър Тонев. Те се чувстват комфортно в зоните, в които играят в момента. Докато отбелязахме за промяната на крилата Едуард Херера и Райан Фенех в тима на Малта, което обаче също не дава някакъв поне видим резултат. Тонев. Удар с левия крак. Каква грешка на Андрю Хок. Много силен беше удара на Тонев, но и вратаря на Малта беше длъжен да реагира. Трябва да получат своето продължение през тази календарна година.
Тежък е теренът за двата отбора. Нашия отбор естествено по-добре се пригоди към условията и добра атака в момента. И ето това е 3-0 в наша полза. Ивелин Попов бележи този гол. Симеон Славчев. Херера. Добра се дълбоко в своята половина, за да подпомогне защитата. Люби Мех. Грешка на централния защитник. Гаджев излиза на отлична позиция. Връща топката към Гаргоров. 4-0. Изключително грешка на Димех, който се заигра с топката, успя да преодолее Гаргоров, но след това загуби топката. Дадето на Ивелин Попов, той връща назад. Гаджев, дясния Радослав Димитров. Тонев. Тече свободните пространства Миланов. Не ги намери. Тонев опитва изстрел от дистанция. Великолепно изпълнение на Александър Тонев, който оформя своя хет-трик срещу Малта. Каква вечер само за този млад футбол. До тук изпълнихме доста. Не се умяхме да се възползваме по най-добрия начин от факта, че имаме толкова много статични положения в наша полза. Будуров, след това Иван Иванов. 6-0. Димитров, отлична преса на Радослав Димитров, след това хубаво двойно и центриране в наказателното поле. Гол! Гол за България! Страхотно включване на Радослав Димитров. И не без намесата на Джастин Хебър, топката се озовава във вратата на Малта. Димитров отново Гаджев. Това смени посоката. Това сме Веселин Минев. Много видява коридори Ивелин Попов. Добра комуникация. В първи момент за малтийците. Гаргоров. Георги Миланов. Георги Миланов. Опитата ми Ивелин Попов. Гаргоров! Гол! 2-0! Ето Гаргоров отново бележи във вратата на Малта.
21-2 метра до вратата на Роман Березовски. За топката Евелин Попов. Евелин Попов стреля! 1-1! Евелин Попов доказва, че е голям капитан в тази ситуация. Не можа в 35-та минута да вкара и да насочи мача в желаната от нас посока, но ето, че сега го стори.